Съветваме ви преди да гледате това да си отворите по една бира, защото иначе тя може да отвори вас. Готово. Анелия или Оменат? Готови ли сте? Започваме. Анелия. Анелия има 6 букви. Анелия има песен Генерал. Генерал има 7 букви. 7 минус 6 е равно на 1. Анелия има един нос. Знаете ли кой друг също има един нос? Точно така, актьорът Мат Деймън. Мат Деймън участва в Марсианецът. Марс. Марс е планета. Анелия работи за планета. Слоча е нос. Не мисля. Въх. Видяхте ли това? Ами сега? Нека се приближим още малко. Само на мен ли пръстенът ти ми прилича на паметника пред НДК? Пасва идеално. Но какво общо имат Анелия, паметника пред НДК или Оменатите? Нека разберем. Анелия има песен "Така ме кефиш". Но нека чуем на какво точно се кефи Анелия. Така ме кефиш, леко грешен. Паметника пред НДК също е леко грешен. Слоча е нос. Да, ама не. Обратното на грешен е безгрешен. Досещате ли се кой е безгрешен? Точно така. Путин. Путин се римува с излел Еделю Хайдутин. Знаехме си. Вече всичко се връзва. Анелия иска паметника пред НДК, за да го изпрати като ракета в космоса, където да разруши златния диск на Voyager 1, на който е записана песента "Излел Еделю Хайдутин" и да я смени с "Погледни-ме в очите", манипулирайки мозъците на хората и карайки ги да погледнат в окото на Илиоменатите. И така ще постигнат световно господство. Вече имаме неоспорими доказателства, че Анелия Илиоменат. Потвърдено.